гол от най-висока класа. Да? Масирана атака от страна на Левски. Хубаво спиране на Христо Йолов. Много добър финт, възможност за удар на Йолов, технично изпълне. И прекрасен гол на Христо Йолов. Гол за Левски, Христо Йолов с феноменално изпълнение. Масира Олимпик Марсилия, 1-0 за Левски. Какво изпълнение, само мнение. Виждате и ювелирния удар на Христо Йолов, с който завърши атаката. А вижте само финта преди това. Двама защитници на Олимпик Марсилия. Жозинов дали няма да стреля? Шут на Жозинов и гол! Това, което най-добре може Николай Тодоров, това направи в този момент. Трябва да бърза вече Хупчев да изпраща топката напред, пък там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2-1 за Левски! Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приказвам от самото начало на матча Николай, ако можеше да ме чуе, да направи това, което той направи. Щастливаше Николай с този удар. Ето как волята, ето как мъжеството могат да доведат до нещо, което едва ли са предполагали гордите албионци. 2-1 за Левски. Обърнете внимание, 20-25 метра. Трябва сега по някакъв начин нашите да задържат топката. Две минути се играе.